DJ Lamarina Generala. Ей, има секс фактор в теб, много секс фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, сто очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледа ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати от теб. Тялото ти е опият, който го погледне му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най. Вие слушате радио Фаворит, номер на музика за душата. Yılın aşk aylarında, İstiklal barlarında, her gece coşarken sıkı dostlar yanımda, boş kadehler masamda, dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edepsiz merkaba geldi ve ansızın oturdu inadına. Bir of çekip Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah çekip dünya dedin, bu gece bana dar mı eririm? Gözlerime baksam, inanacaksan söyle rakı büyük. Тялото ти е опият, само да го гледа ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати от теб. Тялото ти е опият, който го погледне му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най.